Сватбеният ми ден трябваше да е най-щастливият ден в живота ми. Но вместо това ще се омъжа за човек, известен с кръвопролитията си. Жестокият наследник на нюйоркската мафия. Ето я и моята булка. Тази вечер той ще отнеме девствеността ми, както отнема животи. Безмилостно. Вече си моя. Днес навършвам 18 години. Най-накрая ще вкуся свободата далеч от строгия ми баща и неговата мафия. Може би ще получа първата си целувка. Ария! Честит 18-ти рожден ден, Ария. Вместо парти за рожден ден тази вечер, ще имаме сватба. Твоята. Сватба? Та аз даже нямам приятел. Никога не съм можела да целуна момче. За кого ще се омъжа? Лука Витиело, наследник на нюйоркската мафия. Татко, не можеш! Той е жесток и е най-големият плейбой в страната. Убил е първия си човек на 11. Което означава сила за един мъж в нашия свят. Трябва да се съюзим с Нюйорк. Това е бизнес. Продаваш дъщеря си заради бизнес? Внимавай как говориш на баща си. Или предпочиташ това да бъде малката ти сестра Джиана? Тя може да е на 16, но не мисли, че няма да я омъжа. Кажи на Джиана, че е сгодена и че вината е твоя. Исках да чакам любовта, а не да се омъжа за някой, който спи с жени само за удоволствие. Но Джиана е малката ми сестра. Трябва да я защитя. Не! Не, Джиана. Аз ще го направя. Ще се омъжа за Лука. Добре, и трябва да му се подчиняваш така, както на мен. Скоро ще му родиш син, за да се обединят фамилиите. Аз съм просто инструмент, така ли? Ария, върни се тук. Аз съм само на 18. Не мога да загубя девствеността си с... Здравей, скъпа. Лука! Супер. Баща ти ми обеща най-красивото момиче в Чикаго. Дай ми ръката си. Тази ръка вече е моя. Както и всичко останало от теб. Сега ми кажи, какъв е девизът на фамилията ни? Годенице. Родени в кръв, заклети в кръв. Ария, как смееш да не ми се подчиняваш и да посягаш на Лука? Глупаво момиче! Какво правиш, Лука? Тя вече е моя. Ще я защитавам и ще правя каквото пожелая с нея. Никой освен мен не докосва жена ми. А тази вечер не просто ще те докосна. Ще те съсипя. И ще ме молиш за още. Лука не е просто мъж. Той е звяр. И тази вечер аз съм жертвата. Знаеш ли, не е нужно да правиш това. Предпочитам да прекарам остатъка от живота си с Лука, отколкото да видя как малката ми сестра се омъжва за фамилията. Не се тревожи за мен, Джиана. Какво правиш? Тя просто те подготвя за вечерта. Трябва да си представителна за съпруга си. Ами, ако не изглеждаш добре в лицето, просто ще мине отзад. Чух, че Лука е звяр в спалнята. Достатъчно. Това беше болезнено.
Трябва да говоря с годеницата си. Не беше въпрос. Защо винаги си толкова разголена, когато те видя? Вземи едно. Сега бъди добро момиче и го изпий за мен. И вече няма за какво да се тревожиш, добро момиче. Ще се видим пред олтара. Дали направи това, за да защити себе си или мен? Кървиш? Трябваше да свърша малко работа. Ще се почитате ли един друг, като съпруг и съпруга за цял живот? Знаеш ли клетвата, която дават новите членове на фамилията? Кажи я. Кълна се, че ще вляза жив и ще изляза мъртъв. Сега може да целунете булката. Знам, че това е първата ти целувка, принцесо. Ще е първото от много неща, които ще ти отнема. Официално е. Омъжена съм за Лука. Крал, бог, чудовище. Хвърлянето на жертиера. О, Лука е толкова секси. Такава късметлийка. Няма да се чувства късметлийка, след като жребецът ти я обязди до вечера. Не мога да повярвам, че това агънце сега е омъжено за големия лош вълк. Лука е звяр и не само в спалнята. Трепериш, защото те е страх от мен? Или си развълнувана за довечера? Смятай, щом кракът ти трепери сега, утре няма да можеш да се изправиш. Никога не съм се чувствала така. Не бива да се чувствам така. Лука е чудовище. Изчервяваш се. Срамежлива ли си? Не, Лука. Засрамена съм. Ти не би разбрал това. Стегни се, Ария. Боже, просто не искам да загубя девствеността си с Лука, богът на мафията. Може би мога да помогна. Рафаел? Какво правиш тук? Притеснявам се за теб, Ария. Знам репутацията на Лука и знам, че не искаш да загубиш девствеността си с някой, който ще се държи с теб като животно. Трябва да го направя. Заради семейството си. Не искаш ли първият ти път да е с някой, който ще бъде нежен с теб? Някой, който обичаш? Винаги съм искала това. Тогава ми позволи да ти помогна, моя сладка, невинна Ария. Позволи ми да ти помогна. Така, когато Лука спи с теб, няма да боли толкова. Рафаел, не! Вече съм съпруга на Лука. Единствено той може да ме докосва. О, моля те! Вероятно е навън и оправя някоя курва. Съплечи си роклята или аз ще ти я сваля.
Къде е твоята булка? Струва ми се, че е малко хладна с теб. Тя не знае ли, че жените умират за теб? Можем да й кажем. Или можем да й покажем. Грейс, Лука няма да те спаси. Освен това, трябва да си ми благодарна. Поне когато те оправям, няма да се отнасям с теб като с курва. Мислиш, че на Лука му пука за теб? Той никога няма да те обича като мен. Ще те убие заради това. Баща ми е втория по ранг в чикагската мафия. Тази кучка не може да ми направи нищо. Сега ми позволи да ти покажа набързо какво ще се случи тази вечер. Мога, кучка! Не! Лука! Лука, помощ! Ария! Стига толкова! Казах, че никой не докосва жена ми, освен мен! Защо си мислиш, че можеш да докосваш жена ми? Не съм, кълна се. Сега и ме лъжеш! Главата на фамилията! Една сватба в мафията не би била истинска без малко забавление. А Рафаел от чикагската мафия е достатъчно щедър да ни осигури такова. Но виждате ли, Рафаел не знае, че в нашето семейство не нараняваме жени. Не докосваме жените на братята си и определено не ми се противоречи. Та, скъпа моя, той с коя ръка те докосна? И се увери, че ще избереш правилната, защото ще я загуби тази вечер. Добре, изглежда милостивата ми съпруга е в настроение да прощава. Какво ще кажеш само за едно котре? Не, моля те, не, съжалявам. Това е за да се уверим, че никога няма да забравиш. Не, моля те. Нека това ти е за урок. Никой не докосва Ария, освен мен. Давай, Лука! Вкарай я в леклото! Добре, момчета. Добре, хайде. Вън! Семейството ми ще чака отвън и ще слуша, за да се увери, че консумираме брака си. Готова ли си да чуят стоновете ти? Чуваш ли ги отвън? Няма да си тръгнат, докато не им дадем каквото искат. Както вероятно усещаш сега, и аз много го искам. Изглеждаш като изплашена сърничка в лапите на вълк. Няма да те разкъсам. О, не ме гледай така. Не мога да те целуна, като ме гледаш така. Тогава може би ще те гледам така цяла нощ. Тогава може би ще бъда зад гърба ти, за да не гледам лицето ти. Ще се отпуснеш ли? Не съм чудовище. Само убиец. Трябваше да се обичаме. Не се занимавам с любов, Ария. Сватбеният ми ден трябваше да е най-щастливият ден в живота ми. Но вместо това ще се омъжа за човек, известен с кръвопролитията си. Жестокият наследник на нюйоркската мафия. Ето я и моята булка. Тази вечер той ще отнеме девствеността ми, както отнема животи. Безмилостно. Вече си моя. Днес навършвам 18 години. Най-накрая ще вкуся свободата далеч от строгия ми баща и неговата мафия. Може би ще получа първата си целувка. Ария,
Честит 18-ти рожден ден, Ария. Вместо парти за рожден ден тази вечер, ще имаме сватба. Твоята. Сватба? Та аз даже нямам приятел. Никога не съм можела да целуна момче. За кого ще се омъжа? Лука Витиело, наследник на Ню-Йоркската мафия. Татко, не можеш. Той е жесток и е най-големият плейбой в страната. Убил е първия си човек на 11. Което означава сила за един мъж в нашия свят. Трябва да се съюзим с Ню-Йорк. Това е бизнес. Продаваш дъщеря си заради бизнес? Внимавай как говориш на баща си. Или предпочиташ това да бъде малката ти сестра Джиана? Тя може да е на 16, но не мисли, че няма да я омъжа. Кажи на Джиана, че е сгодена и че вината е твоя. Исках да чакам любовта, а не да се омъжа за някой, който спи с жени само за удоволствие. Но Джиана е малката ми сестра. Трябва да я защитя. Не! Не, Джиана. Аз ще го направя. Ще се омъжа за Лука. Добре, и трябва да му се подчиняваш така, както на мен. Скоро ще му родиш син, за да се обединят фамилиите. Аз съм просто инструмент, така ли? Ария, върни се тук. Аз съм само на 18. Не мога да загубя девствеността си с... Здравей, скъпа. Лука, Супер. Баща ти ми обеща най-красивото момиче в Чикаго. Дай ми ръката си. Тази ръка вече е моя. Както и всичко останало от теб. Сега ми кажи, какъв е девизът на фамилията ни, Годенице? родени в кръв, заклети в кръв. Ария, как смееш да не ми се подчиняваш и да посягаш на Лука? Глупаво момиче! Какво правиш, Лука? Тя вече е моя. Ще я защитавам и ще правя каквото пожелая с нея. Никой освен мен не докосва жена ми. А тази вечер не просто ще те докосна. Ще те съсипя. И ще ме молиш за още. Лука не е просто мъж. Той е звяр. И тази вечер аз съм жертвата. Знаеш ли, не е нужно да правиш това. Предпочитам да прекарам остатъка от живота си с Лука, отколкото да видя как малката ми сестра се омъжва за фамилията. Не се тревожи за мен, Джиана. Какво правиш? Тя просто те подготвя за вечерта. Трябва да си представителна за съпруга си. Ами, ако не изглеждаш добре в лицето, просто ще мине отзад. Чух, че Лука е звяр в спалнята. Достатъчно. Това беше болезнено. Трябва да говоря с годеницата си. Не беше въпрос. Защо винаги си толкова разголена, когато те видя? Вземи едно. Сега бъди добро момиче и го изпий за мен. И вече няма за какво да се тревожиш, добро момиче. Ще се видим пред олтара. Дали направи това, за да защити себе си или мен? Кървиш? Трябваше да свърша малко работа. Ще се почитате ли един друг, като съпруг и съпруга за цял живот?
Знаеш ли клетвата, която дават новите членове на фамилията? Кажи я. Кълна се, че ще вляза жив и ще изляза мъртъв. Сега може да целунете булката. Знам, че това е първата ти целувка, принцесо. Ще е първото от много неща, които ще ти отнема. Официално е. Омъжена съм за Лука. Крал, бог, чудовище. Хвърлянето на жертиера. О, Лука е толкова секси. Такава късметлийка. Няма да се чувства късметлийка, след като жребецът я обязди до вечера. Не мога да повярвам, че това агънце сега е омъжено за големия лош вълк. Лука е звяр и не само в спалнята. Трепериш, защото те е страх от мен? Или си развълнувана за довечера? Смятай, щом кракът ти трепери сега, утре няма да можеш да се изправиш. Никога не съм се чувствала така. Не бива да се чувствам така. Лука е чудовище. Изчервяваш се. Срамежлива ли си? Не, Лука. Засрамена съм. Ти не би разбрал това. Стегни се, Ария. Боже, просто не искам да загубя девствеността си с Лука, богът на мафията. Може би мога да помогна. Рафаел? Какво правиш тук? Притеснявам се за теб, Ария. Знам репутацията на Лука и знам, че не искаш да загубиш девствеността си с някой, който ще се държи с теб като животно. Трябва да го направя. Заради семейството си. Не искаш ли първият ти път да е с някой, който ще бъде нежен с теб? Някой, който обичаш? Винаги съм искала това. Тогава ми позволи да ти помогна, моя сладка, невинна Ария. Позволи ми да ти помогна. Така, когато Лука спи с теб, няма да боли толкова. Рафаел, не! Вече съм съпруга на Лука. Единствено той може да ме докосва. О, моля те! Вероятно е навън и оправя някоя курва. Съплечи си роклята или аз ще ти я сваля. Къде е твоята булка? Струва ми се, че е малко хладна с теб. Тя не знае ли, че жените умират за теб? Можем да й кажем. Или можем да й покажем. Грейс. Лука няма да те спаси. Освен това, трябва да си ми благодарна. Поне когато те оправям, няма да се отнасям с теб като с курва. Мислиш, че на Лука му пука за теб? Той никога няма да те обича като мен. Ще те убие заради това. Баща ми е втория по ранг в чикагската мафия. Тази кучка не може да ми направи нищо. Сега ми позволи да ти покажа набързо какво ще се случи тази вечер. Мога, кучка! Не! Лука! Лука, помощ! Ария! Стига толкова! Казах, че никой не докосва жена ми, освен мен!
Защо си мислиш, че можеш да докосваш жена ми? Не съм, кълна се. Сега и ме лъжеш. Главата на фамилията. Една сватба в мафията не би била истинска без малко забавление. А Рафаел от чикагската мафия е достатъчно щедър да ни осигури такова. Но виждате ли, Рафаел не знае, че в нашето семейство не нараняваме жени. Не докосваме жените на братята си и определено не ми се противоречи. Та, скъпа моя, той с коя ръка те докосна? И се увери, че ще избереш правилната, защото ще я загуби тази вечер. Добре изглежда, милостивата ми съпруга е в настроение да прощава. Какво ще кажеш само за едно котре? Не, моля те, не, съжалявам. Това е за да се уверим, че никога няма да забравиш. Не, моля те. Нека това ти е за урок. Никой не докосва Ария, освен мен. Давай, Лука! Вкарай я в леклото! Добре, момчета, добре, хайде. Вън! Семейството ми ще чака отвън и ще слуша, за да се увери, че консумираме брака си. Готова ли си да чуят стоновете ти? Чуваш ли ги отвън? Няма да си тръгнат, докато не им дадем каквото искат. Както вероятно усещаш сега, и аз много го искам. Изглеждаш като изплашена сърничка в лапите на вълк. Няма да те разкъсам. О, не ме гледай така. Не мога да те целуна, като ме гледаш така. Тогава може би ще те гледам така цяла нощ. Тогава може би ще бъда зад гърба ти, за да не гледам лицето ти. Ще се отпуснеш ли? Не съм чудовище. Самоубиец. Трябваше да се обичаме. Не се занимавам с любов, Ария. Сватбеният ми ден трябваше да е най-щастливият ден в живота ми. Но вместо това ще се омъжа за човек, известен с кръвопролитията си. Жестокият наследник на нюйоркската мафия. Ето я и моята булка. Тази вечер той ще отнеме девствеността ми, както отнема животи. Безмилостно. Вече си моя. Днес навършвам 18 години. Най-накрая ще вкуся свободата далеч от строгия ми баща и неговата мафия. Може би ще получа първата си целувка. Ария! Честит 18-ти рожден ден, Ария. Вместо парти за рожден ден тази вечер, ще имаме сватба. Твоята. Сватба? Та аз даже нямам приятел. Никога не съм можела да целуна момче. За кого ще се омъжа? Лука Витиело, наследник на нюйоркската мафия. Татко, не можеш! Той е жесток и е най-големият плейбой в страната. Убил е първия си човек на 11. Което означава сила за един мъж в нашия свят. Трябва да се съюзим с Нюйорк. Това е бизнес. Продаваш дъщеря си заради бизнес? Внимавай как говориш на баща си. Или предпочиташ това да бъде малката ти сестра Джиана? Тя може да е на 16, но не мисли, че няма да я омъжа. Кажи на Джиана, че е сгодена и че вината е твоя.
Исках да чакам любовта, а не да се омъжа за някой, който спи с жени само за удоволствие. Но Джиана е малката ми сестра. Трябва да я защитя. Не! Не, Джиана. Аз ще го направя. Ще се омъжа за Лука. Добре, и трябва да му се подчиняваш така, както на мен. Скоро ще му родиш син, за да се обединят фамилиите. Аз съм просто инструмент, така ли? Ария, върни се тук. Аз съм само на 18. Не мога да загубя девствеността си с... Здравей, скъпа. Лука, Супер. Баща ти ми обеща най-красивото момиче в Чикаго. Дай ми ръката си. Тази ръка вече е моя. Както и всичко останало от теб. Сега ми кажи, какъв е девизът на фамилията ни, Годенице? родени в кръв, заклети в кръв. Ария, как смееш да не ми се подчиняваш и да посягаш на Лука? Глупаво момиче! Какво правиш, Лука? Тя вече е моя. Ще я защитавам и ще правя каквото пожелая с нея. Никой освен мен не докосва жена ми. А тази вечер не просто ще те докосна. Ще те съсипя. И ще ме молиш за още. Лука не е просто мъж. Той е звяр. И тази вечер аз съм жертвата. Знаеш ли, не е нужно да правиш това. Предпочитам да прекарам остатъка от живота си с Лука, отколкото да видя как малката ми сестра се омъжва за фамилията. Не се тревожи за мен, Джиана. Какво правиш? Тя просто те подготвя за вечерта. Трябва да си представителна за съпруга си. Ами, ако не изглеждаш добре в лицето, просто ще мине отзад. Чух, че Лука е звяр в спалнята. Достатъчно. Това беше полезнено. Трябва да говоря с годеницата си. Не беше въпрос. Защо винаги си толкова разголена, когато те видя? Вземи едно. Сега бъди добро момиче и го изпий за мен. И вече няма за какво да се тревожиш, добро момиче. Ще се видим пред олтара. Дали направи това, за да защити себе си или мен? Кървиш? Трябваше да свърша малко работа. Ще се почитате ли един друг, като съпруг и съпруга за цял живот? Знаеш ли клетвата, която дават новите членове на фамилията? Кажи я. Кълна се, че ще вляза жив и ще изляза мъртъв. Сега може да целунете булката. Знам, че това е първата ти целувка, принцесо. Ще е първото от много неща, които ще ти отнема. Официално е. Омъжена съм за Лука. Крал, бог
чудовище! Хвърлянето на жертиера. О, Лука е толкова секси. Такава късметлийка. Няма да се чувства късметлийка, след като жребецът ти я обязди до вечера. Не мога да повярвам, че това агънце сега е омъжено за големия лош вълк. Лука е звяр. И не само в спалнята. Трепериш, защото те е страх от мен? Или си развълнувана за довечера? Смятай, щом кракът ти трепери сега, утре няма да можеш да се изправиш. Никога не съм се чувствала така. Не бива да се чувствам така. Лука е чудовище. Изчервяваш се. Срамежлива ли си? Не, Лука. Засрамена съм. Ти не би разбрал това. Стегни се, Ария. Боже, просто не искам да загубя девствеността си с Лука, богът на мафията. Може би мога да помогна. Рафаел? Какво правиш тук? Притеснявам се за теб, Ария. Знам репутацията на Лука и знам, че не искаш да загубиш девствеността си с някой, който ще се държи с теб като животно. Трябва да го направя. Заради семейството си. Не искаш ли първият ти път да е с някой, който ще бъде нежен с теб? Някой, който обичаш? Винаги съм искала това. Тогава ми позволи да ти помогна, моя сладка, невинна Ария. Позволи ми да ти помогна. Така, когато Лука спи с теб, няма да боли толкова. Рафаел, не. Вече съм съпруга на Лука. Единствено той може да ме докосва. О, моля те, вероятно е навън и оправя някоя курва. Съплечи си роклята или аз ще ти я сваля. Къде е твоята булка? Струва ми се, че е малко хладна с теб. Тя не знае ли, че жените умират за теб? Можем да й кажем. Или можем да й покажем. Грейс. Лука няма да те спаси. Освен това, трябва да си ми благодарна. Поне когато те оправям, няма да се отнасям с теб като с курва. Мислиш, че на Лука му пука за теб? Той никога няма да те обича като мен. Ще те убие заради това. Баща ми е втория по ранг в чикагската мафия. Тази кучка не може да ми направи нищо. Сега ми позволи да ти покажа набързо какво ще се случи тази вечер. Мога, кучка! Не! Лука! Лука, помощ! Ария! Стига толкова! Казах, че никой не докосва жена ми, освен мен! Защо си мислиш, че можеш да докосваш жена ми? Не съм, кълна се. Сега и ме лъжеш! Главата на фамилията! Една сватба в мафията не би била истинска без малко забавление. А Рафаел от чикагската мафия е достатъчно щедър да ни осигури такова. Но виждате ли, Рафаел не знае, че в нашето семейство не нараняваме жени. Не докосваме жените на братята си и определено не ми се противоречи. Та, скъпа моя, той с коя ръка те докосна? И се увери, че ще избереш правилната, защото ще я загуби тази вечер.
Добре, изглежда милостивата ми съпруга е в настроение да прощава. Какво ще кажеш само за едно котре? Не, моля те, не, съжалявам. Това е за да се уверим, че никога няма да забравиш. Не, моля те. Нека това ти е за урок. Никой не докосва Ария, освен мен. Давай, Лука! Вкарай я в леклото! Добре, момчета. Добре, хайде. Вън! Семейството ми ще чака отвън и ще слуша, за да се увери, че консумираме брака си. Готова ли си да чуят стоновете ти? Чуваш ли ги отвън? Няма да си тръгнат, докато не им дадем каквото искат. Както вероятно усещаш сега, и аз много го искам. Изглеждаш като изплашена сърничка в лапите на вълк. Няма да те разкъсам. О, не ме гледай така. Не мога да те целуна, като ме гледаш така. Тогава може би ще те гледам така цяла нощ. Тогава може би ще бъда зад гърба ти, за да не гледам лицето ти. Ще се отпуснеш ли? Не съм чудовище. Самоубиец. Трябваше да се обичаме. Не се занимавам с любов, Ария. Сватбеният ми ден трябваше да е най-щастливият ден в живота ми. Но вместо това ще се омъжа за човек, известен с кръвопролитията си. Жестокият наследник на нюйоркската мафия. Ето я и моята булка. Тази вечер той ще отнеме девствеността ми, както отнема животи. Безмилостно. Вече си моя. Днес навършвам 18 години. Най-накрая ще вкуся свободата далеч от строгия ми баща и неговата мафия. Може би ще получа първата си целувка. Ария! Честит 18-ти рожден ден, Ария. Вместо парти за рожден ден тази вечер, ще имаме сватба. Твоята. Сватба? Та аз даже нямам приятел. Никога не съм можела да целуна момче. За кого ще се омъжа? Лука Витиело, наследник на нюйоркската мафия. Татко, не можеш! Той е жесток и е най-големият плейбой в страната. Убил е първия си човек на 11. Което означава сила за един мъж в нашия свят. Трябва да се съюзим с Нюйорк. Това е бизнес. Продаваш дъщеря си заради бизнес? Внимавай как говориш на баща си. Или предпочиташ това да бъде малката ти сестра Джиана? Тя може да е на 16, но не мисли, че няма да я омъжа. Кажи на Джиана, че е сгодена и че вината е твоя. Исках да чакам любовта, а не да се омъжа за някой, който спи с жени само за удоволствие. Но Джиана е малката ми сестра. Трябва да я защитя. Не! Не, Джиана. Аз ще го направя. Ще се омъжа за Лука. Добре, и трябва да му се подчиняваш така, както на мен. Скоро ще му родиш син, за да се обединят фамилиите. Аз съм просто инструмент, така ли? Ария, върни се тук. Аз съм само на 18. Не мога да загубя девствеността си с... Здравей, скъпа. Лука! Супер. Баща ти ми обеща
Най-красивото момиче в Чикаго. Дай ми ръката си. Тази ръка вече е моя. Както и всичко останало от теб. Сега ми кажи, какъв е девизът на фамилията ни, Годенице? Родени в кръв, заклети в кръв. Ария, как смееш да не ми се подчиняваш и да посягаш на Лука? Глупаво момиче! Какво правиш, Лука? Тя вече е моя. Ще я защитавам и ще правя каквото пожелая с нея. Никой освен мен не докосва жена ми. А тази вечер не просто ще те докосна. Ще те съсипя. И ще ме молиш за още. Лука не е просто мъж. Той е звяр. И тази вечер аз съм жертвата. Знаеш ли, не е нужно да правиш това. Предпочитам да прекарам остатъка от живота си с Лука, отколкото да видя как малката ми сестра се омъжва за фамилията. Не се тревожи за мен, Джиана. Какво правиш? Тя просто те подготвя за вечерта. Трябва да си представителна за съпруга си. Ами, ако не изглеждаш добре в лицето, просто ще мине отзад. Чух, че Лука е звяр в спалнята. Достатъчно. Това беше болезнено. Трябва да говоря с годеницата си. Не беше въпрос. Защо винаги си толкова разголена, когато те видя? Вземи едно. Сега бъди добро момиче и го изпий за мен. И вече няма за какво да се тревожиш, добро момиче. Ще се видим пред олтара. Дали направи това, за да защити себе си или мен? Кървиш? Трябваше да свърша малко работа. Ще се почитате ли един друг, като съпруг и съпруга за цял живот? Знаеш ли клетвата, която дават новите членове на фамилията? Кажи я. Кълна се, че ще вляза жив и ще изляза мъртъв. Сега може да целунете булката. Знам, че това е първата ти целувка, принцесо. Ще е първото от много неща, които ще ти отнема. Официално е. Омъжена съм за Лука. Крал, бог, чудовище. Хвърлянето на жертиера. Лука е толкова секси. Такава късметлийка. Няма да се чувства късметлийка, след като жребецът ти я обязди до вечера. Не мога да повярвам, че това агънце сега е омъжено за големия лош вълк. Лука е звяр и не само в спалнята.
Трепериш, защото те е страх от мен? Или си развълнувана за довечера? Смятай, щом кракът ти трепери сега, утре няма да можеш да се изправиш. Никога не съм се чувствала така. Не бива да се чувствам така. Лука е чудовище. Изчервяваш се. Срамежлива ли си? Не, Лука. Засрамена съм. Ти не би разбрал това. Стегни се, Ария. Боже, просто не искам да загубя девствеността си с Лука, богът на мафията. Може би мога да помогна. Рафаел? Какво правиш тук? Притеснявам се за теб, Ария. Знам репутацията на Лука и знам, че не искаш да загубиш девствеността си с някой, който ще се държи с теб като животно. Трябва да го направя. Заради семейството си. Не искаш ли първият ти път да е с някой, който ще бъде нежен с теб? Някой, който обичаш? Винаги съм искала това. Тогава ми позволи да ти помогна, моя сладка невинна Ария. Позволи ми да ти помогна. Така, когато Лука спи с теб, няма да боли толкова. Рафаел, не. Вече съм съпруга на Лука. Единствено той може да ме докосва. О, моля те, вероятно е навън и оправя някоя курва. Съплечи си роклята или аз ще ти я сваля. Къде е твоята булка? Струва ми се, че е малко хладна с теб. Тя не знае ли, че жените умират за теб? Можем да й кажем. Или можем да й покажем. Грейс. Лука няма да те спаси. Освен това, трябва да си ми благодарна. Поне когато те оправям, няма да се отнасям с теб като с курва. Мислиш, че на Лука му пука за теб? Той никога няма да те обича като мен. Ще те убие заради това. Баща ми е втория по ранг в чикагската мафия. Тази кучка не може да ми направи нищо. Сега ми позволи да ти покажа набързо какво ще се случи тази вечер. Мога, кучка! Не! Лука! Лука, помощ! Ария! Стига толкова! Казах, че никой не докосва жена ми, освен мен! Защо си мислиш, че можеш да докосваш жена ми? Не съм, кълна се. Сега и ме лъжеш! Главата на фамилията! Една сватба в мафията не би била истинска без малко забавление. А Рафаел от чикагската мафия е достатъчно щедър да ни осигури такова. Но виждате ли, Рафаел не знае, че в нашето семейство не нараняваме жени. Не докосваме жените на братята си и определено не ми се противоречи. Та, скъпа моя, той с коя ръка те докосна? И се увери, че ще избереш правилната, защото ще я загуби тази вечер. Добре, изглежда милостивата ми съпруга е в настроение да прощава. Какво ще кажеш само за едно котре? Не, моля те, не, съжалявам. Това е за да се уверим, че никога няма да забравиш. Не, моля те. Нека това ти е за урок. Никой не докосва Ария, освен мен. Давай, Лука! Вкарай я в леклото! Добре, момчета, добре, хайде. Вън! Семейството ми ще чака отвън.
и ще слуша, за да се увери, че консумираме брака си. Готова ли си да чуят стоновете ти? Чуваш ли ги отвън? Няма да си тръгнат, докато не им дадем каквото искат. Както вероятно усещаш сега, и аз много го искам. Изглеждаш като изплашена сърничка в лапите на вълк. Няма да те разкъсам. О, не ме гледай така. Не мога да те целуна, като ме гледаш така. Тогава може би ще те гледам така цяла нощ. Тогава може би ще бъда зад гърба ти, за да не гледам лицето ти. Ще се отпуснеш ли? Не съм чудовище. Самоубиец. Трябваше да се обичаме. Не се занимавам с любов, Ария.